Кучетата са известни със своята лоялност и обич, но свързването е нещо съвсем различно. Тази дълбока връзка надхвърля обичайната връзка между животно и стопанин, показвайки, че твоето куче ти се доверява с живота си. Това е наистина рядка и специална връзка, затова ето 7 поведения, които сигнализират, че твоето куче се е свързало с теб, спи с теб. Не е само защото леглото ти е по-удобно от пода или защото имаш най-пухкавите одеяла в квартала. В дивата природа кучетата спят на глутници, близо до тези, на които имат най-голямо доверие, защото са най-уязвими, когато спят. Изборът да спи с теб е техният начин да кажат, че се чувстват най-сигурни, когато си наблизо. Така че, когато твоят космат приятел се сгуши до теб нощем, практически ти казва: ти си моята глутница. Също така, твоята миризма е невероятно успокояваща за твоето куче, а споделянето на спалното пространство им позволява да бъдат заобиколени от нея цялата нощ. Освен това, нека бъдем честни, ти си доста топъл и в света на кучетата топлината означава оцеляване. Така че по някакъв начин да спи с теб е като да им се отдава винаги, отразява твоята личност. Изследователите са открили, че кучетата наистина могат да отразяват емоциите и поведението на своите стопани. Ако си типът на дивана, шансовете са, че твоето куче също може да бъде същото. Или, ако си страстен към ранното сутрешно бягане, твоят космат приятел вероятно се съгласява с активния начин на живот. Това fascinating поведение се разпростира и до емоционалните състояния. Проучванията показват, че ако си типът, който се притеснява много, твоето куче може да поеме това безпокойство. От друга страна, ако си вечният оптимист, винаги търсеш добрата страна, твоето куче може да абсорбира този позитивизъм. Помисли за тях като за емоционални гъби, които поглъщат вибрациите, които излъчваш в света. Но как правят това? Всичко се свежда до невероятната връзка, която кучетата имат със своите хора, защото винаги са внимателни към нас. Учат от нашите действия и реакции. Това означава, че могат да адаптират собственото си поведение на базата на това, което наблюдават при нас. Слуша теб, но не другите. Това поведение е особено значимо предвид социалната структура на кучетата, а проучванията показват, че са способни да разбират човешките социални иерархии и могат да правят разлика между ролите и статусите на различните членове на семейството. Когато твоето куче те слуша теб над другите, това е знак, че те признава като основен пазител и авторитетна фигура. Това признаване не е произволно, а проистича от твоята последователна тренировка, тон на гласа, език на тялото и уникалната връзка, която си установил с тях. Освен това, тази селективна послушност подчертава важността на последователността в тренировката и взаимодействието. Кучетата процъфтяват на базата на последователни правила и рутини, а твоят уникален начин на комуникиране на команди и награди вероятно е имал дълбоко въздействие върху тях, което помага за укрепване на вашата връзка и засилване на тяхното доверие в твоето ръководство. Разтяга се в твоите дрехи. Всъщност всичко е за твоята миризма. За твоето куче миришеш на сигурност, комфорт и любов. Всичко наведнъж. А в моментите, когато не си наоколо, заобикалянето им с твоята миризма може да помогне за намаляване на тревожността и ги кара да се чувстват по-близо до теб. Кучетата, които се разтягат в твоите дрехи, проявяват и знак на тяхното териториал поведение, защото смесвайки миризмата си с твоята, маркират територията си по най-очарователния възможен начин. Знае кога си разстроен. Това надхвърля простите връзки между животно и стопанин. Става въпрос за дълбока връзка, в която твоето куче е дълбоко настроено към твоето емоционално състояние. Изследванията показват, че кучетата могат да четат човешките изражения на лицето, езика на тялото и дори могат да открият фини промени в миризмата, свързани с различни емоционални състояния. Когато си разстроен, твоето куче може да усети промени в химията на твоето тяло, като увеличение на нивата на кортизол, хормона на стреса. Също така забелязва нюансите в твоето поведение и поза, които съпътстват тъгата или неприятностите.
Тази повишена чувствителност към човешките емоции е резултат от хиляди години опитомяване, през които кучетата са еволюирали да бъдат дълбоко свързани с хората. Когато твоето куче дойде да те утеши без да бъде помолено, това е ясен знак, че е в хармония с твоите чувства и може да се опита да те развесели, сгушвайки се до теб, донасяйки ти любимата му играчка или ангажирайки се в игриво поведение. Проверява винаги с теб. Когато твоето куче те гледа често, особено в непознати обстановки, следва те или се връща при теб, за да се увери, че все още си там, показва, че ти си тяхната точка на сигурност и комфорт в света. На първо място, тази постоянна проверка е вкоренена в инстинкта на кучето за компаньонство и сигурност. В дивата природа кучетата са изключително социални животни, често разчитайки на глутницата за знаци относно средата и тяхната сигурност, така че, проверявайки с теб, твоето куче казва: практически си моята глутница и разчитам на теб да зная, че съм в безопасност. Заслужава да се спомене ролята на тревожността от раздяла в това поведение, защото въпреки, че проверката е знак за силна връзка, може също да показва, че твоето куче се чувства тревожно, когато не си в полезрението. Важно е да разграничим между здравословна привързаност и поведение, движено от тревожност, а предоставянето на сигурна среда и практикуването на кратки, позитивни раздели може да помогне да уверите кучето си, че е наред да бъдат разделени за известно време. Това поведение също се свързва с концепцията, известна като оперантно обуславяне в обучението на кучета. Защото ако редовната проверка с теб води до положително подсилване, като награди, галене или словесни похвали, твоето куче ще бъде по-склонно да продължи това поведение. Това е начин за тях да се уверят, че са на правия път и да търсят твоето одобрение. Специфичният поглед. В света на кучетата, продължителният зрителен контакт често се счита за заплаха или предизвикателство към авторитета. Така че когато твоето куче вперва погледа си в твоите очи, това е мощен знак, че върви против естествените си инстинкти, за да ти покаже доверие и обич. Това поведение е един от най-дълбоките показатели за свързване. Научните изследвания, включително едно подчертано в списание Science, показват, че такъв продължителен зрителен контакт между кучета и техните стопани увеличава нивата на окситоцин и за двете страни. Тази хормонална размяна, подобна на връзката между родители и техните деца, засилва емоционалната връзка, стимулирайки чувства на любов и доверие. Тази уникална форма на комуникация е запазена за тези кучета, които се чувстват изключително сигурни със своите стопани, тъй като не всички кучета са комфортни с продължителен зрителен контакт. Възрастта, на която се формира свързването, играе значителна роля в интензивността и природата на връзката. Кучетата, които са осиновени като кученца, особено в критичния период между 8 и 12 седмици, имат тенденция да развиват изключително силни връзки със своите стопани. Това е периодът, когато мозъкът на кучето е най-възприемчив към формирането на социални връзки, а преживяванията от тези решаващи седмици могат да повлияят на поведението за целия останал живот. Въпреки това, това не означава, че по-възрастните кучета не могат да се свържат с теб. Просто процесът може да изисква повече търпение и последователност от твоя страна. Често пренебрегван аспект на свързването е начинът, по който то засяга поведението на кучето към други хора и животни. Куче дълбоко свързано с теб може да прояви определена резервираност или дори предпазливост, когато става въпрос за твоето взаимодействие с непознати. Това не е непременно агресивност, а по-скоро повишена осведоменост и желание да се увери, че си в безопасност. Някои свързани кучета стават доста притежателни към своя стопанин, позиционирайки се стратегически между теб и други хора или животни, демонстрирайки по този начин, че те считат за своя изключителна собственост по най-сладкия възможен начин. Средата, в която живее твоето куче, влияе значително на процеса на свързване. Куче, което живее малък апартамент и прекарва по-голямата част от времето само с теб, вероятно ще развие по-интензивна и концентрирана връзка от куче, което живее в голяма къща с повече членове на семейството. Това не означава, че едното е по-добро от другото,
а просто, че природата на свързването варира в зависимост от обстоятелствата. Също така, ежедневната рутина, която установявате заедно, допринася огромно за укрепването на тази връзка. Било то сутрешни разходки, сесии на игра или просто тихи моменти, прекарани заедно на дивана. Храненето и начинът, по който храниш кучето си, също могат да играят роля в процеса на свързване. Фактът, че ти си основният източник на храна за твоето куче, създава естествена зависимост и силна позитивна асоциация. В ума на кучето ти си този, който осигурява оцеляването му на най-фундаменталното ниво, което значително засилва емоционалната връзка. Затова много треньори препоръчват човекът, който желае да развие най-близката връзка с кучето, да бъде този, който го храни редовно. Могат ли кучетата да променят любимия си човек? На първо място, връзката на куче с човек може да се укрепи или промени поради промени в количеството време, прекарано заедно. Например, ако някой, който преди прекарваше много време далеч от дома, започне да работи от вкъщи, изведнъж става по-присъстващ в ежедневието на кучето. И това увеличено присъствие и достъпност за разходки, време за игра и взаимодействие може естествено да доведе до по-силна връзка. Не става въпрос само за количество. Въпреки това, качеството на взаимодействията играе решаваща роля в задълбочаването на тази връзка. Жизнените промени имат значително въздействие върху предпочитанията на куче. Събития, като преместване в нов дом, пристигането или заминаването на членове на семейството или дори промени в рутината на кучето, могат да повлияят на това, към кого са най-привързани. Кучетата са изключително адаптивни създания, но разчитат на последователност и познатост за комфорт. Освен това, кучетата са изключително социални животни и могат да формират силни привързаности към множество хора. Въпреки това, често показват предпочитание към човека, който съответства на тяхното ниво на енергия и им предлага най-много взаимодействие, включително обучение, игра и обща грижа. Това предпочитание не е фиксирано и може да еволюира на базата на това, кой най-добре изпълнява тези роли в даден момент. Процесът на свързване не се случва през нощта, а се развива постепенно през месеците и дори годините, прекарани заедно. Обикновено първите месеци са най-важните за установяването на тази връзка, особено ако си осиновил кучето, когато все още е било кученце. В тези решаващи моменти на формиране, кучето научава да те асоциира с всички положителни неща в живота му, от храна и подслон до игра и обич. Но дори възрастни осиновени кучета могат да развият тази дълбока връзка, въпреки че може да отнеме малко повече време, в зависимост от техните предишни преживявания и колко отворено е кучето към нови взаимоотношения. Това, което много стопани не осъзнават, е, че свързването функционира и в двете посоки. Докато твоето куче се привързва към теб и ти ставаш еднакво привързан към него, създавайки цикъл на взаимна обич и доверие. Тази двупосочна връзка е това, което прави връзката между човек и куче толкова специална и уникална в животинското царство. Няма много други видове, които могат да формират този тип междувидова връзка толкова дълбока и значима. Химията, която се формира между вас двамата, не е само емоционална, но има и силни биологични основи с хормонални размени, които още повече засилват тази връзка всеки път, когато взаимодействате. Интересен е и фактът, че различните породи могат да проявяват свързване по леко различни начини. Например, работните породи кучета, като немски овчарки или бордър колита, имат тенденция да бъдат изключително фокусирани върху своя стопанин и могат да проявят много интензивно свързване, като са практически обсебени от любимия си човек. От друга страна, по-независими породи, като шиба ино или басенджи, могат да показват по-фини знаци на свързване, но това не означава, че връзката е по-слаба, просто се изразява различно. Всяко куче е индивид със собствена личност, така че начинът, по който ти показва любов и преданост, може да варира значително. Друг фасинейтинг аспект на свързването е, че след като се формира тази дълбока връзка, тя има тенденция да бъде забележително стабилна и устойчива. Дори след дълги периоди на раздяла, кучетата могат да си спомнят и разпознават човека,
с който са се свързали, реагирайки с ентусиазъм при отново виждане. Има безброй истории за кучета, които са чакали своите стопани години наред или които са ги разпознали веднага след месеци или дори години раздяла. Тази дългосрочна памет и непоколебима вярност е една от причините, поради които кучетата се считат за най-добрите приятели на човека и защо връзката със свързано куче може да бъде едно от най-изпълняващите преживявания в живота